ГЕРБ ще предложи в Народното събрание да се създаде временна комисия, която да се запознае с всички факти и резултатите от дейността по придобиването на нов боен самолет. Поводът. В партията има съмнение, че президентът Румен Радев е защитил изготвения от служебното правителство проект за закупуване на нов изтребител за военновъздушните сили, който класира на първо място шведските самолети Грипен. Дали всичко, което е било необходимо, е направено по съответния ред? Дали тази прозрачност, за която президента Радев говори днес, е била осъществена по съответния ред и дали няма прикрита информация с фирмите, участващи в този процес, защото ако се стигне до подобен извод и се констатира последващо деяние от дадени участници в процедурите по оценяването и избора, който е направен за съответните фирми, дали това не е висша корупционна схема, която е осъществена от най-високо политическо ниво? Защото почваме вече да смятаме, че крадеца вика дръжте крадеца. Чрез предложената комисия ГЕРБ искат и да се разбере дали има кореспонденция с фирмите кандидати за продажбата на изтребителите, която не е била взета предвид. Разговорите, които ще бъдат проведени с всички участници в този процес, как се стигна до този извод, как се стигна до това решение, и дали действително има постъпила информация, която не е отработена и е дисквалифицирала един от участниците служебно, а не по критериите на прозрачността, която трябва да има и хората, които претендират, че искат да има такъв подход в държавата и държавното ни управление. До началото на септември трябва да бъде готов и законопроект за борба с корупцията. Не успяхме да разгледаме антикорупционния закон в рамките на 43-то Народно събрание. Продължихме обаче работата в предизборната кампания и това стана един от основните ни акценти в управленската програма, като сме представили идеята ни, така както я обясних преди малко, за формиране на антикорупционния орган на база на Комисията за отнемане на незаконното придобито имущество, към която да се включат компетенциите и правомощията на Комисията за предотвратяване и установяване конфликта на интереси, антикорупционния орган БОРКОР, отделите, които са в Сметната палата за проверка на декларациите. Относно искането на БСП за смесена избирателна система, ГЕРБ бяха категорични, че те са повдигнали темата за подобен тип гласуване още през май 2016, но не са срещнали подкрепа и сега определят желанието на социалистите за смесен вот като отклоняване на вниманието.